Днес в фоайето на основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Чавдар, беше представен проект, който участва в Олимпиадата по гражданско образование 2022-2023 година. Проектът е «Търси се наследството на чавдарчани. Мисия образование». Той е реализиран от Виктор Митов, ученик от 5-ти клас, под ръководството на Неделина Найденова, училищен психолог. Върху реализирането на проекта екипът работи 2 месеца, като към момента очакват да излезе класирането на областния кръг на Олимпиадата. На събитието бяха представени основните цели и извършените дейности по проекта. Основната цел на проекта е проучване развитието на образованието в село Чавдар и сравняване на 10 ключови характеристики на просветната дейност в миналото и днес. Виктор Митов е събрал информация чрез посещение в фолклорен център Чавдар, посещение на библиотеката към читалището в селото и работа с книгата «Историята на село Колан Ларе, Радославово и Чавдар» на Иван Иванов, както и среща с историка Иван Иванов, посещения в дома на Нена Караджова и на пенсионерски клуб «Златна есен». Изработена е и книжка «Търси се наследството на чавдарчани. Мисия образование». След представянето публиката имаше възможност да даде своята оценка на представянето чрез изрисуването на емотикон. Докато публиката гласуваше, присъстващите се насладиха на музикалното изпълнение на вокална група «Азбуки». Поздравления и благодарности изказаха директорът на учебното заведение Мария Дурчева, както и кметът на общината Григор Дълов. Дълов използва момента и да съобщи, че община Чавдар е одобрена за финансиране с проект «Осигуряване на достъпна среда за основно училище Свети Свети Кирил и Методий, паркинг за автомобили и вертикална платформа за хора с увреждания». Присъстващите получиха като подарък екземпляр от специалното създадената книжка. Всеки присъстващ имаше възможност да разгледа и специалната изложба с събрани артефакти.